Днес ще разгледаме два ключови икономически индикатора – индекс на производствените цени PPI и продажбите на дребно Retail Sales. Producer Price Index, индекс на потребителските цени, измерва инфлацията от гледна точка на производителите, т.е. как се променят цените на суровините и стоките на едро. Това е водещ индикатор за бъдещото развитие на потребителските цени, защото ако производствените цени растат, в крайна сметка това се прехвърля върху потребителите. Ако PPI е над очакванията, производствената инфлация е висока. Това е позитивно за валутата, защото подсказва по-високи цени и вероятност от ново повишаване на лихвите. Но е негативно за рисковите активи като акции и криптовалути, тъй като по-високите разходи и по-строгата политика ограничават ръста. Ако PPI е под очакванията, производствената инфлация е слаба. Това е негативно за валутата, защото намалява натиска за повишаване на лихвите. Но е позитивно за рисковите активи, защото разходите са по-ниски, а апетитът за риск расте. Продажби на дребно, Retail Sales, този показател показва месечната промяна в потребителските разходи. Той е изключително важен, защото в САЩ около 70% от БВП идва от потреблението. Ако данните са над очакванията, потреблението е силно, икономиката расте. В нормални условия това е позитивно за валутата, но при висока инфлация може да се възприеме като негативно, защото засилва инфлационния натиск и вероятността от нови повишения на лихвите. Ако данните са под очакванията, това е сигнал за забавяне на потреблението. В нормални условия това е негативно за валутата, но при висока инфлация може да се приеме като позитивно за рисковите активи, защото намалява натиска върху цените и Централната банка. Заключение. Индекс на потребителските цени и продажбите на дребно са ключови индикатори, които дават ценна информация за инфлацията, икономическия растеж и паричната политика. Те влияят пряко върху валутата, акциите и криптовалутите. Затова е важно трейдерите и инвеститорите да ги следят внимателно. Благодарим ви, че бяхте с нас до края на видеото. Абонирайте се за канала и оставете по един лайк, така ще ни мотивирате да създаваме още по-стойностни клипове за вас.